Здравейте, приятели! Добре дошли в канала Щипка любов. Днес ще ви покажа как консервирам останалото кисело зело от бидона от буркани. Отделям големите зелеви листа, които са идеални за сърми, а по-малките парчета нарязвам и консервирам, за да имам готово кисело зеле за готвяне през цялата година. Това е много лесен и практичен начин да не изхвърляме киселото зеле и да го запазим вкусно и хрупкаво за бъдещи рецепти. Ако темата ви е интересна, останете с мен до края на видеото, за да видите как точно го правя. Първо ще си извадим големите листа, които ще ги навием на руле и ще ги съхраним за зелеви сърми. Това най-лесно става, когато с остро ножче изрежеме главния кочан на зелката. По този начин всичките листа ще се отделят много лесно. Изрязваме кочана и го изваждаме. След това започваме да отделяме големите зелеви листа. След като сме махнали главния кочан, общо взето те сами падат от зелката. Сами виждате колко лесно става. Отделяме листата едно по едно и след това ще си ги разрежеме, ще ги отстраним от по-големите кочани и ще ги подготвим за увиване. По този начин отделяме всички големи листа от зелката, или поне тези, които спокойно може да използваме за зелеви сърми. Важно е да консервираме зелето, докато все още е здраво и хрупкаво, да не позволяваме да се смива и размива. Листата вече сме ги отделили, сега е момента да премахнем от тях големия кочан или жилите, които в бъдеще няма да са много вкусни и подходящи за увиване на сърмите, които ще правиме. С остро ножче отстраняваме средното кочанче на всяко листо и листата ги подреждаме едно върху друго. Хубаво е да бъдат изпънати и равни, в смисъл да не са изпомачкани. Ето по този начин. Аз редя по 4-5 листа, преди да ги завия на руло. Ако зелето все още ви е хубаво и не се е смило, не е нужно да го миете. Директно го консервираме както си е в зелевия сок. Ако зелето е тръгнало или е започнало да се смива, е добре да го измиете със студена вода. Ето тук вече сме си изчистили няколко листа, подреждаме ги плътно едно върху друго, изравняваме и е много важно да го навиеме доста стегнато. След малко ще ви покажа как. Листата са ни подредени едно върху друго, изравняваме леко, притискаме и навиваме на максимално стегнато руло. По този начин в един буркан ще съберем около 20 до 23-4 зелеви листа. Притискаме много внимателно в буркана, плътно до стената, като се стремим, след като сложим и другите рула, да не остава въздух в буркана. По същия начин си подготвяме и останалите зелеви листа, с които ще напълним буркана. Ако видеото ви е полезно и ви харесва, подкрепете ме, като се абонирате за канала Щипка любов, харесайте видеото и го споделете с приятели. Това ще ми помогне много и ще ви бъда много благодарен за подкрепата. Другия метод, по който може да се съхраните зелето и зелевите листа, е като го замразите в фризер. Тази идея видях в един друг много интересен кулинарен канал в YouTube, Леля Катя готви. Жена, която готви страхотно и дава още по-страхотни идеи. Тя зелевите листа и зелето си ги почисти, прибра в пликчета и съхранява в фризера, което мисля, че също е доста удачна идея. Лично аз
понеже фризерът не ми е много голям, а и е доста пълен, предпочитам да си консервирам останалото зеле в буркани. В един буркан събирам около 4 стегнати рола с зелеви листа. Във всяко роло събирам около 5-6 листа зеле. Пак повтарям, приятели, много е важно ролата да ги навиеме максимално стегнато. Ето по този начин. Другото много важно нещо е да ги натъпчеме в буркана, като стремим да не остава почти никакъв въздух и празно пространство в него. По този начин зелето ще се съхрани много добре. След като сме поставили последното навито роло в буркана, за да не остава излишен въздух, ще долеем малко от зелевия сок, колкото покрие зелевите листа. Буркана е готов за запечатване и стерилизиране. По този начин навиваме и слагаме в буркани всички отделени по-големи зелеви листа. Ето какво правим и с малките зелки, които ни останаха. Отстраняваме кочана, отстраняваме също така и другите кочанчета, които са по зелето и се виждат, и си нарязваме зелето по-недро. По-недро защо? Защото по този начин ще мога да използваме и за салат от кисело зеле, не само за ястия. Ако правим ястия, за които ни е нужно по-ситно, ще си го наситним, когато отворим буркана. Както при зелевите листа, така и тук е много важно хубаво да отъпчем буркана, да не остава въздух. Отстраняваме всички подри кочанчета, нарязваме на едро и тъпчеме буркана до неговия ръб. По този начин то наистина ще се храни все едно току-що сте го извадили от бидона с зеле. Свежо, хрупкаво и невероятно вкусно. Пълним буркана максимално плътно, колкото може повече зеле да съберем. След това доливаме с съвсем малко зелев сок, колкото да го покрие. И бурканите са готови за консервиране и запечатване. По този начин употребяваме цялото зеле, което сме нарязали, и е време да запечатаме бурканите. Аз лично винаги използвам нови капачки. Затварям хубаво с затварачка и за по-сигурно с ръба на затварачката или с ръба на нож обикалям горния ръб на капачката, за да прилепне още по-добре уплътнителя към буркана. По този начин затварям всичките буркани. На дъното на голяма тенджера слагаме кърпа или парчета плат, които при варене няма да позволят бурканите да се спукат или да се разместват в тенджерата и да се удрят един в друг. Подреждаме бурканите в тенджерата и започваме да наливаме вода. Много е важно водата да е поне 1-2 см над ръба на капачката, за да може да се консервират по-добре. След това слагаме бурканите да заврат. Точно след като заврат ги оставяме да поврат 5 до 7 минути. Готовите буркани ги изваждаме и ги обръщаме с капачката надолу и така ги оставяме докато изстинат. Ето така консервирам кисело зеле в буркани, за да имам готови зелеви листа за сърмин и нарязано кисело зеле за готвене през цялата година. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако рецептата ви е харесала, ще се радвам да подкрепите канала с харесване и абонамент. Благодаря ви, че гледахте до край и до нови вкусни срещи в канала Щипка Любов.